Здравейте! Официално днес парламентът върна драмата с избора на нов боен самолет за българската армия с един ход назад. Депутатите приеха изводите на колегите им, които проверяваха как е проведена процедурата, която класира самолетите Грипен и извади от надпреварата американско-португалските F-16. Народните избраници приеха, че в Министерството на отбраната са променили условията, гласувани от Народното събрание, като са добавили ново задължително изискване, примерна схема за плащане, която на практика е отстранила офертата за употребяваните F-16. Сега проектът се връща отново в парламента. По време на споровете се чуха индиректни обвинения в корупция по тази тема от ГЕРБ към Румен Радев. Вместо около техническите и ценови параметри на новия боен самолет, дискусията се завъртя съвсем в друга посока и почти буквално тръгна към Луната, а най-често спряганото име се оказа това на Румен Радев. Днес този доклад е елемент от една пълномащабна война, колеги, които я вие водите с президента. Човека, който е с най-голям в момента рейтинг в държавата и може би това е единствената причина, която не ви дават възможност да спите спокойно. Може да удължим времето. Удължете времето. Всъщност това е и причината, както казвам, за тази война. Мисля, че достатъчно добре се аргументирах и тези мои колеги, които се изказаха в тази полза и предишния изказващ се, който само доказа тезата за войната. Антон Тодоров от ГЕРБ дори намеси личния живот на президента. Стигна се до там, че се наложи да спрат изказването му, а председателят на групата Цветан Цветанов да се извинява за обидните реплики, насочени срещу държавния глава. Виждаме, че генерал Радев, не президента Радев, в своето амплуа на генерал има особен афинитет да си назначава любовниците на втори договор. Разликата е само в мащабите. Господин Тодоров, ще ви отнема думата. Господин Тодоров. Днешният дебат започна в началото не по същество. И тук искам от името на парламентарната група на ГЕРБ, като нейн председател, да се извиня за някои от личните нападки, които бяха направени към президента. Защото аз смятам, че не трябва да допускаме тук от тази парламентарна трибуна действително да се говорят за лични теми, свързани с живота на президента. И после самолетите от парламента отново поеха в неочаквана посока. Депутатът от ГЕРБ използва случая, за да обяви, че екип на ДАНС е влязъл на Дундуков 2 заради секретните документи, които е чел шефът на президентския кабинет Иво Христов. Екип на ДАНС работи от 10 дни в президентството. И сега ще кажа най-важното нещо. Има унищожени документи в президентството, които са засечени от екипа на ДАНС. Тези документи са свързани с четенето на тази шифрограма от човек, който няма допуск. И това се казва Иво Христов. В крайна сметка от опозицията заключиха, че цялата кампания на ГЕРБ срещу Румен Радев цели да разчисти пътя към президентството за лидера им Бойко Борисов. Използвате тази комисия и цялата институция парламент за война с друга институция, президентската, за да разчистите пътя на Бойко Борисов към президентския пост. Госпожо Нинова. Все пак имаше и гласуване по същество. Депутатите одобриха доклада на комисията за грипените, но сагата едва ли ще свърши така, защото съвсем скоро всичко по темата трябва да започне от начало и комисията да работи по нов доклад. Депутатът от ДПС Джейхан Ибрямов, който беше във временната комисия, която проверяваше процедурата по избор на нов боен самолет при нас в студиото. Добре дошли, господин Ибрямов. Здравейте. Да започнем. Много новини идват от вашата партия днешния ден, но първо основните, които пък търсят държавата тук от няколко дни, ще ви помоля за коментар относно обвиненията днес, които бяха отправени от страна на ГЕРБ към президента Радев, че в качеството му на началник на военно-въздушните сили, може би участва в някаква корупционна схема. Вие имате ли такива данни? Участвахте в комисията? Усмихвате се. Виждам, явно нямате, но да. Все пак, кажете. Няма да превръщам студиото в парламент. И слава Богу. Да. Днес в парламента имаше толкова много своеволия и изявления и така нататък, че по едно време се чувства какво правя тук. Но наистина днес имаше смислен дебат вече към края, когато говорихме за същността, дали има нарушение в процедурата. Казвам, да, има нарушение в процедурата и това е станало по време на управлението на кабинета Борисов 2, начало на министерство, когато е бил министър Ненчев, когато се променят направляващите екипи, създава се борд за управление на проекта, начало тогава с главнокомандващ ВВС, Румен Радев, последствие друг.
дават се пълни правомощия и това го заявяват и Цветан Цветанов в телевизионно интервю, че са взели такова решение и са знаели. И оттам нататък вече следват тези промяна на методиката, която довежда до всички тези бъркоти, които това са станало ли еднолично обаче с решението на Румен Радев или както вие току-що обяснявате и хвърляте топката към министър Ненчев тогава? Точно така. Не е станало еднолично, защото накрая министъра подписва всички документи преди да се внесат в Министерски съвет и те съответно в Народното събрание. Е, добре, това защо не се чу днес от парламентарната трибуна? Напротив, казахме го. Просто не се отразява. Ами явно Антон Тодоров по-силно говори от вас. Антон Тодоров влезе в някаква друга игра. Това игра където ли? Подвеждат, тук искам да кажа, отново подвеждат своя премиер. Това ли правят също? Еми създават институционална война. Не е необходима институционална война на държавата ни. Ма вие вярвате ли, господин Ибрямов, че Борисов може да бъде подведен? Наистина ли смятате, защото от вчера тая тема е на дневен ред. Малко скачам от тема в тема, която не е редно за зрителите и се извинявам. Но вярвате ли, че да наистина Борисов е бил бламиран от собствената си партия? Вчера видяхте, че се случи този акт. Защо казвам, че е подведен от своите народни представители? Защото те си подават топката с президента, първи цигулки са, трябва да си говорят, нали, като дипломати, да правят така, че държавата да добрува. Но в същото време народни представители поднасят откъслечна информация към премиера и се получава разнобой в говоренето. Примерно колегата Тодоров излиза и казва днес от трибуната, имало опорни точки за премиера Орешарски и той се е видял с еди си кои си. Питам аз, кой е този премиер, който ще отиде на среща, без да има да ги нарека опорни точки или становището подаден проблем? Така и тя се изчисти тази тема, но дори ние не можем да повярваме на това. Вие казвате, че премиера Борисов вярва за тези данни, които се изнават. Този въпрос към него, дали вярва или не? Това е толкова наше виждане. Толкова нещо ли може да бъде заблуден от собствените си народни представители? Всички сме хора. Естествено, че можем да бъдем заблудени. Вие вярвате все пак в това, е неговата партия. Че вчера по време на гласуването Борисов е бил бламиран от страна на своята парламентарна група. Така изглеждаше, но повечето си казахме, че не, сигурно нещо са се разбрали в последствие. И след пресконференцията до гласуването явно са се разбрали да не отстранява Делян Добрев. Самия Борисов, самия премиер вчера сутринта заяви. Видели се, Делян Добрев му е казал, че ще подаде. Той е одобрил неговата постъпка. Дори вчера сутринта отново го е помолил. Това са негови думи. А видяхте какво стана в зала. Днес бяха изнесени данни. Това е юридически нонсенс в интерес на истината. Лична воля, свобода да изразиш собственото си виждане, дали да бъдеш народен представител. Дори дебата е излишен в този момент. Може би тук и конституционалистите трябва да се произнесат по този юридически нонсенс. Те се произнесаха, между другото, след малко в следващата част от предаването, което записахме малко по-рано, ще видят зрителите ни, но да, така и при нас беше на гост един бивш конституционалист. Той каза, за съжаление, извън разговора, че наистина това е било нарушение, тъй като по закон не си длъжен да обсъждаш и изобщо да водиш дебати по личната воля на един човек. Okay. Това няма да го чуете обаче, защото не влезе в разговора. Нямахме време за да го споменем, но да, тук сте прав. Конституционалистите така казват. Не се дебатира по оставка. Дайте обаче да видим какво се случва днес. Днес идват нови сигнали и то от Габрово. Отново подобна схема, в която се намесва Томислав Дончев. Беше дадено обяснение, че всъщност там не са негови роднини. Точно, ами така, доста по-далечни негови познати. Как ще завърши цялата тази история? В крайна сметка не е пък подсъдно, ако няма конфликт на интереси, някакви твои познати да вземат такива постове. Страх ме, че ако продължаваме в същия дух, не само председателството, България ще се провали като страна, като европейска страна, член на Европейския съюз. В момента и без това имиджа на страната не е добър сред европейските ни партньори и колеги, защото има националисти, крайни националисти в управлението. Това всеки го знае. И в същото време, започвайки да излизат такива новини от страната, виждате до какво довежда. Общественото търпение вече, предполагам, на ръба. И не дай си Боже да стигнем отново до предсрочни избори. Защо го споменавате това? Защото така не може да се управлява държавата. Ако само облагодетелстваш роднинския си кръг да заема определени позиции, най-важните позиции, от които зависят финансовите потоци в общините, тогава вече нещата са много зле.
И тук веднага, нали знаете, че коалиционните им партньори, забележете, коалиционните им партньори се оправдават с това, че те нямат роднини никъде по етажите във властта. А ГЕРБ го допускат. Валери Симеонов допреди една седмица обвиняваше ГЕРБ в назначаването на калинки, че това не може да продължава по този начин, не работи коалиция. Там има проблем. И проблема е това, че ГЕРБ не намериха модела на управление в държавата. Ние това казваме. Ние сме срещу този модел на управление в държавата. Трябва европейски модел. Като говорите за ГЕРБ, обаче отделяте ли Бойко Борисов, ако вземем преди това, че според вас той в момента не управлява собствената си партия, или говорите за ГЕРБ на Бойко Борисов, или за ГЕРБ на Цветан Цветанов? За кой ГЕРБ говори? Аз съм първа цикуга, говорим за ГЕРБ, за политическа партия ГЕРБ. Която според вас в момента не е намерила правилния начин за управление на страната. Не е намерила, да. Това обаче е валидно за всички останали партии, които сте били на власт. Вие също ДПС, тройната коалиция, тогава по места отново е имало вероятно подобни назначения на близки хора. Просто защото сме малка държава. Ако имало, щяха да излязат. Е, те излизат. Рано или късно излизат подобни дани. Ето сега за БСП, някои от общините на БСП в момента. Затова казвам, предстои интересен период до нова година. Наистина много интересен период до нова година. Защо заговорихте за предсрочни избори? Едва ли някой от другите партии пък е готова за тях? Смятате ли? Вие готови ли са? ДПС готова ли за ДПС? ДПС мога да кажа, че по принцип винаги е готова за избори. Но дали държавата има нужда от предсрочен вод? Дали говорим за стабилност? Но в момента не съществува тази стабилност. Дори самия факт, че ние връщаме една процедура, която е извървяла пъти си години наред и може да приключи в рамките на няколко месеца, я връщаме на етап, където трябва да се преразглежда цялата финансова рамка, да се изпращат нови оферти. Това забавя, това изнервя. Армията, виждате в какво състояние. Всеки очаква бърза модернизация, говорейки за армията. А ние тъпчем на едно място. Така не може да се управлява. Така държавата не може да върви. Каква е целта обаче на този разнобой? Връщаме се пак към първата тема и щем не щем пак се занимаваме с изтребители. Каква е целта на цялата тази драма, която ние наблюдавахме с тази парламентарна комисия, която трябваше да излезе със своите заключения? Каква беше крайната цел? Да позволим да влязат още няколко оферти или да вдигнем цената, например? До момента знаехме, че става въпрос за милиарди и половина лева. И половина лева. Да, милиарди и половина лева. Това е гласувано от Народно събрание миналата година, 2016. Има ли възможност да се увеличи обаче тази цена? Защото аз нееднократно чух премиера да говори за 3 милиарда, но не мога да разбера, може би по-дълга финансова рамка. Знаете, това е много интересно. Дори аз днес в изказването си от трибуната споменах, няма да ме очуди, тъй като предложението, което направи комисията, е да се разгледа финансовата рамка, да се прецени финансовото състояние на държавата и на тази основа да се вземе решение от Министерството на отбраната и финансите и това решение да бъде внесено в Министерски съвет и след следващата стъпка да се ратифицира от Народно събрание. На два пъти наистина премиера спомена за 3 милиарда. Да ви кажа, аз помислих, че просто едното е в евро, а другото е в лева и че милиард и половина е било в евро, а той говори за 3 милиарда в лева. За това допуснах, че вероятно нещо аз не съм разбрала. Има ли възможност да се увеличи и изведнъж наистина поръчката да стане за 3 милиарда? Защо да не се увеличи? Ще видим. Ще видим. Просто това беше един мой анализ, който направих. Да не плашим хората. Това означава ли обаче, че ние ще можем в тази процедура да се включат и нови и така, как да кажа, по-добри изтребители? Изрично е посочено, че има възможност да се посочат, да се предлагат чисто нови изтребители. Има възможност и за чисто нови. Да, има го това, да. От кои страни обаче? Какво решихте? Само от тези, които са това стигнали до финалния етап? Това са късата шорт-листата, която е... Португалия, Америка, Швеция, Италия. Говорите ми случая за трима или за четирима, защото Португалия и Америка кандидатстват с една оферта, която е за F-16, а именно за трета ръка, изтребителите, които са американски, но ползвани и от португалската страна. Важното е, че са натовски държави. Членуват в НАТО. Част от тях са в Европейския съюз. Те са групирани Швеция, Италия, Португалия и Америка. Това е по зададените правила.
Кажете обаче за какво става въпрос. Имаме ли конкретна оферта от Съединените американски щати, свързана с нови изтребители F-16, която да е постъпила днес между всички обвинения в парламента и не само днес. От известно време се чува, че такава има, пък тя била скрита от президентската администрация, не е включена в процедурата. Има ли го това? Видяхте ли го с очите си? Там ли е в тази оферта? Има ли? Дори да е имала, тя не е в тази шортлист, която е представена и в момента, нали, която обсъждахме в... Има ли данни да е изпращана такава обаче? Сигурно е изпращана, аз ви казвам. Те първоначално са изпратени до 15 държави. От общо 15 държави са получени оферти, т.е. те не са оферти, а писма за информация. Ние сме получили писма за информация от 9 държави. И вече на база финансовите параметри, които се определят, е съставена тази къса листа, нали, да, шорт листата, да, от тези три, т.е. две държави плюс Португалия и Америка. Говорите за широката шорт листа, но ние говорим за писмо, което, доколкото разбрахме, дошло от нашето посолство в Съединените щати през февруари, т.е. вече в финалния етап, когато шорт листата е била ясна. Говорим за подобно писмо, поне в общественото пространство за него се говори. Аз, има ли подобна оферта? Аз не знам за такава оферта. Да. Не знаете да има изпращано, да, подобно? Да, аз лично не знам. Надявам се най-накрая, да, пък някой да знае и да вземе да обясни. Има ли такава? Била ли е скрита тя? От кого е била скрита? И изобщо. Ако има, няма как да бъде скрита. Специално аз не знам за такава оферта. Която да може по такъв начин да бъде скрита. Няма за колко как... време обаче сега се удължава процедурата и по ваши прогнози? Всичко зависи от колко експедитивно ще действат Министерството на финансите. Защото топката е отново в Министерството на финансите. Тук е нашето опасение. Тук е нашата запетайка, която днеска поставихме. Ще се наложи отново да спасяваме България и ГЕРБ. Защото те повериха в Министерството на ръцете на своя коалиционен партньор, реформаторския блок, които скриха под крилото си тогава Патриотичния фронт, в момента връщат топката в Министерството, което се управлява от Обединените патриоти. Ако се допусне същата грешка... Министерство на отбраната имате преди. Точно така. Защото на финансите казахте се обърка. Отбраната, да, Министерство на отбраната. Господин Горанов, само не го бяха приписвали към патриотите. Говорихме с колеги да се създаде към Комисията по отбрана орган, който да наблюдава този процес. Това е идея. За да не стигаме пак до това положение, да правим първо извинителни такива бележки пред нашите партньори. Все пак всички, които ни подават оферти, са наши партньори. Това са потенциални наши страни, с които се правят различни обучения, Air Policing и така нататък. Как би се почувствал един човек, подаваш оферта, след това ама ние сме допуснали грешка в тази оферта, дайте сега наново да започне цялата процедура и така нататък. Разбирате ли? Ние просто се излагаме. Излагаме се като държава, излагаме държавността в тази страна. Ние отдавна се изложихме, за съжаление. Въпросът е обаче, ако се промени финансовата рамка, тук вече ще има изненада. Там вече ще трябва сериозни аргументи. Защо? Затова казвам, много внимателно да се подхожда. Нашите най-големи опасения, че Министерството на отбраната се управлява от Обединените патриоти. Лично Николай Ненчев, министър Ненчев, е отстранил, т.е. освободил замминистъра, назначен от тях, който е бил в направляващия комитет, който отговарял като цяло за цялата процедура, че трябва да бъде изпълнена правилно. И създава борд за управление на проекта. Да видим сега, Красимир Каракачанов, какво ще направи. Вие не спирате вашите атаки срещу Обединените патриоти. Започнахте и атака срещу ГЕРБ, което... Да не сте се разбрали нещо с БСП, по едно и също време почнахте да ги атакуваш. Ние сме опозиционни партии. Какво има да се разбираме? Няма разбирателство. А защо нападаме ГЕРБ? Защото сред тях, сред техните народни представители, има колеги, които явно вече така и бацила на ксенофобията е влязала в тях. И говорите за Красимир Велчев. Днес напуснахте комисията по вероизповеданията. Да. А вие сте заместник председател. Точно така. Защото сте обидени. Това е между другото една драма от 2 седмици, която вие очевидно не можете да намерите решението. И получихте ли извинение от Красимир Велчев за това? Какво че означава той... да получим извинение? Вие поискахте извинение. Дайте да ви ударя един шамар и да се извинявам след това. Да припомним още веднъж на кое се обидихте. На неговото изказване, което вие искахте да бъдат обявени за репресирани, хората участвали и пострадали. Който ние внесохме изменение на закона за репресирани лица, политически и гражданска реабилитация на репресирани лица по време на...
Възродителният процес. Касаещ всички български граждани. Абсолютно всички български граждани. Не избирателите на ДПС. Подчертавам дебело. Не избирателите на ДПС. Всички български граждани. И да излизаш от трибуната на парламент. Първо да казваш, ваши и наши. Вие имате субсидия, дайте им пари. Взимате от българите, искате да вземете от българите, за да им дадете. Това са негови думи, не мои. И какво беше още? Да. Пострадали при злополука. Виждате за какво става дума? Ние говорим за ранени от огнестрелно оръжие. Мога да дам пример. Има жена, която в момента е жива, живее в село Барутин, ранена, когато са разпръсквани насред зимата с студена вода от МВР, пускат конниците и почват безразборно да стрелят. Ранена жена. Толкова ли е трудно? Това е един морален жест. Не говоря за финансовата страна. Изобщо. Не става дума за финансовата страна. Ни най-малко. Морален жест към тези хора. Да увъзмездим това, което се е случило с тях. И нищо повече. И ще продължаваме, докато намерим съмишленици да внасяме този законопроект. И да излиза председател на комисия по вероизповеданията правата на човека в българския парламент, а той не е за първи мандат, е председател на тази комисия. И да говори по този начин. Но тук искам да отбележа и да го чуят вашите зрители. Ще сезираме парламентарната асамблея на Съвета на Европа. Другата седмица не имаме заседание там. Аз ще участвам в комисията по правата на човека с моя колега Хамид Хамид. Тази точка, този въпрос ще бъде поставен. Както ще сезирам и комисията по защита от коя точка? Какво ще кажете там? Какво ще кажете в тази асамблея? В Европейска България. Ще се оплачете от България? Не. Разликата е огромна. Че в Европейска България, в момента, в политическа партия ГЕРБ, която е член на голямото европейско семейство, на ЕНЕП, на десните партии, председател на комисията по правата на човека и вероизповеданията, говори срещу определена група, шепа хора, както той се изразява, в България. И ги разделя на наши и ваши. Добре, не ви ли притеснява, че пък ще ви обвинат? Вие, между другото, доста често заставате на позицията, че не трябва вътрешните проблеми да се изнасят в Европа, да занимаваме хората навън с... и да се излагаме по този начин с нашите собствени проблеми. И вие ще бъдете обвинени в същото, че това правите. Не вярвам, че ще бъдем обвинени, защото тук не нападаме държавата, не нападаме държавността. Просто казваме, че сред депутатите от ГЕРБ има, за съжаление, такива, които явно, пак ще повторя, в тях е влязъл бацила на крайния национализъм. Отварям една скоба. Вчера имаше сериозни дебати, които бяха излишни, за оставката на Делян Добрев. И тъй като имаше словесни реплики между БСП и ГЕРБ, на слизане от трибуната, колега от ГЕРБ каза, по-добре фашист, отколкото комунист. Кой го каза? Ще си замълча, защото не е необходимо да казвам името му. Той не го изрече от парламентарната трибуна. Каза го след като слезе от парламентарната трибуна. Разбирате ли за какво става дума? Съюзяваш се с националисти, вкарваш ги в изпълнителната власт, да се чувстват безотговорни за действията си и в същото време ти приличаш на тях. Ето, с това ние не можем да се примирим. Ако ГЕРБ са европейска партия, имат шанса, уникалния шанс да докажат, че са такива. Какво искате? Оставката на Красимир Велчев? Оставката на господин Красимир Велчев. А искате ли да това да се случи по-бързо, за да може това да не се стига? Това зависи от ГЕРБ. Това зависи изцяло от тях. Те две седмици не го правят. Както виждате, имат по-сериозни... Нека да изчакаме няколко дена да видим. Явно по-сериозни проблеми имат. Трябва да се обясняват кой, къде, в кое село, в кой град. А е видно, че от вчера явно имат наистина някакви проблеми, но това е техен вътрешно партиен проблем. Нека да си го решават те. Ще бъде ли решен? Направихте една прогноза, че ще става все по-напрегнато? Споделихте по време... Виждате, че ден след ден излизат някакви шуробаженашки истории. Дори един уважаван от мен анализатор нарече случващо се, нали има реалита. Това е било реалито, кочената, защото българският парламент в момента от трибуната се леят всевъзможни епитети към колеги. Все пак, да не забравям, че всички сме хора. Имаме семейства, имаме достоинство, имаме морал. А ако изпуснем
за съжаление, голяма част от колегите изпуснаха политическото, превръщаме се в сбирщина от... Добре, да. Надявам се, че другата прогноза, която направихте за предсрочни избори, няма да се сбъдне. Така че... Времето ще покаже. Времето ще покаже. Да. Ще ви чакам отново тук в студиото, обаче след като отидете в асамблеята и обясните какво се е случило, може пък до тогава да се случи нещо и в ГЕРБ. Не знам вече. Не знам какво се случва. Успяхте да ни объркате всички. В техните ръце да се докажат, че са европейска партия. Благодаря ви, Джахан Ибрямов, на гости в студиото. А както вече ви казах, след минута ще разберем какво е общото между блокираната процедура за избор на председател на Върховния административен съд и антикорупционния закон. Останете с нас.